Последният седми завет. Как започна всичко? Бог каза: когато сътворях света, никой не ми противоречеше. Когато поставях човека на изпитание на земята, всичките му мисли и помисли бяха само за зло. На планетата Земя нищо не се случва без знанието и разрешението на Сътворителя Бог. Пример. При Моисей. Господ рече на Моисея: гледай да извършиш пред фараона всички чудеса, които съм ти дал в ръце. Аз пък ще ожесточа сърцето му и той няма да пусне народа. Изход, глава 4, точка 21. Втори пример. При Йов. И рече Господ на сатаната: ето, Йов е в твоята ръка, само душата му запази. Йов, глава 2, точка 6. Седми завет е на земята. От Бог сътворил планетата Земя. Аз съм Мустафа от Република България. По волята на Светия Дух сътворил този свят, вечно съществуващия. Сега това, което казвам, е по волята Божия. Получих тия познания чрез много видения и много внушения, за които ще говоря по-нататък, които Бог ми е отредил да видя и да разбера, да напиша и да го кажа на хората в целия свят, по цялата земя. Затова обръщам се към всички хора, живеещи на тая планета Земя, независимо от тяхната вяра, религия или раса. Да ме чуят, слушат и да ме видят. Едно от виденията, които имах, което е най-важното, е онова, чрез което Бог предопредели да съм аз човекът, който да предаде този последен седми завет на нас, хората, а то е следното видение. Годината е 1996 година. 31 юли. Около 4 часа сутринта. Яви ми се Всевишния светлина. Мека, като тинена светлина. Всичко над мен виждах кълбо със светлина, която ме осветяваше с лъч светлина. Намерих се около църквата в център на град Търговище. Виждах тялото си под мен. Духът ми беше извисен на нивото на църквата. И виждах осветеното си тяло с лъч, който идваше от кълбото светлина. И тогава чух глас, който каза: ти ще бъдеш Господ Бог на земята. Ти ще ме заместиш. Напиши ми дуа Кул Ху Аллах.
Тоест, преведено на български, означава кажи Бог е един. Много ми е хубава тая дума. Ти я пишеш най-хубаво. Аз сътворих земята с нея. Гласът беше на много възрастен човек, същевременно и много весел. Другите видения ще ги кажа по-нататък. Всички, които вярват или не вярват, да разтворят всички свещени книги и писания на заветите, дадени от Бог чрез неговите пратеници, пророци Адам, Ной, Авраам, Моисей, Исус и Мохамед. И последният седми завет сега е от мен, който се казва Мустафа. Ето какво е казано и е написано в светите писания. И каза Бог: както не можеш да извириш и познаеш, що е в морски дълбини, така и не може никой на земята да види моят син, нито уния, които са с него, освен през времето на деня му. Днес е денят ми. Ето, заставам пред вас. Това, което казвам сега, няма да се приеме от власт имащите, пари имащите и най-вече от духовниците. Независимо от коя религия или вяра са на този свят. Но всичко това, което казвам, е по волята Божия. Сътворил този свят. На мен отреди да кажа волята му. И всеки човек, живеещ на земята, сам да прецени и да реши дали да спазва или да не спазва този последен седми завет, за който съм пратен на земята. Сега да кажем какво е било до сега в писанията, което Господ е дал на хората, как да живеят на земята според неговите закони, защото всички са творения на Създателя, Бог. Ето какви са били порядките и защо се е стигнало до тук. И написано още в светите книги, писания. Пророкът, пратеник на Бог на земята, го пита: Господи, защо допускаш да се пролива толкова много кръв в Твое име? Защо допускаш да се принасят толкова много жертви в Твоя чест, а не искаш да се спазват Твоите завети и закони, които си дал на хората на земята? И Бог чрез своя ангел отговаря: допускам всичко това, защото сега хората са малобройни на земята. И ако изисквам да се спазват заветите и законите ми точно,
няма да остане нито един човек на земята, защото не биха издържали пред законите и заветите ми. Затова допуснах неточности в законите ми, за да може всеки човек на земята да има някаква вяра, за да не останат хората без вяра на земята. И всеки човек да си мисли, че неговата вяра е най-точна. Ще изисквам да се спазват законите и заветите ми точно тогава, когато хората на земята станат многобройни като пясъка. Тогава спазващите завети и законите ми ще бъдат при мен, а не спазващите. Те направо са родили на земята и на тях ще им се даде празно. Тие, които спазват заветите и законите ми, ще бъдат при мен. За тях ще настъпи раят на земята. Както и се молеха да дойде царството ти на земята, както на небето, така и на земята, Господи. Нека да припомним ония 6 завета, които са дадени на нас, хората, чрез пратениците си от сътворението до днес. Сега да си припомним кои са заветите и заветите, които Господ Бог е дал на нас, хората, чрез неговите пратеници Адам. Това е първи завет, който сключи с хората на земята. И каза Бог: да сътворим човека по наш образ и наше подобие. И създаде Бог човека от земна пръст и вдъхна в лицето му дихание за живот. И стана човека жива душа. Затова във всеки човек има Божи дух. От сътворението до днес. Не е имало и има причина да се търси Бог в постройки и построени от човек сгради, от дърво, камък и желязо и метал, които наричат Божи дом. А храмът на дома човешки е неговото тяло. Ето първи завет, който е дал на Адам, чрез който да живеят на земята. И рече Бог: ето давам ви всякаква трева, що дава семи, каквато има по цялата земя. И всякакво дърво, чието плод е дървесен и дава семи, това ще ви бъде за храна. А на всички птици, земни животни и всякаква гадина, която пълзи по земята и има жива душа, дадох за храна всичкия стрък трева, каквато има по цялата земя. Да отидем на пророк Ной. И каза Бог: в началото на сътворението създаде всичко в изполински
ръст. На всичко живо, което растеше по земята. И тогава последния път духът ни бе върху Ной. След потопа намалих ръста им 10-кратно и годините на всичко, що живееше на земята. Започна началото, което е след Ной. И тогава Господ Бог рече на Ной: от всеки земен жител, от плът и кръв, имащо дихание, проляло кръв, които не съм изисквал, ще изисквам и неговата кръв. Аз поставям дъгата си в облак, за да бъде знак на вечния завет между мен и земята. Дъгата ми ще бъде в облак и аз ще я видя и ще си спомня вечния завет между Бога и земята, между Него и всяка душа, живееща в плът, която е на земята. И водата няма да стане на потоп, за да изтребя всяка плът заради неверниците. Да отидем на Авраам. Ето третия завет, даден на Авраама. И рече Бог: върху него бе духът ми. В него време хората на земята живееха по свои си закони. Тогава, чрез Авраама, сключих кръвен завет с хората. Това е обрязването. Белег на тялото, белег вечен, чрез който белег хората се приближаваха към мен. И чрез този белег на тялото те се отделяха от останалите. Дадох изпитание на хората за вярата им към мен. Чрез Авраама им отмених езическите обичаи да пренасят децата си в жертви, курбан, т.е. И затова допуснах в него време да се пренасят в жертва огни за мене. Сега да видим третия завет, даден на Авраам. И рече Бог: този е моят завет, който трябва да спазвате между мен и вас и вашите поколения след вас. Всеки от мъжки пол да бъде обрязан. На 8-я ден след раждането си да бъде обрязан всеки младенец от мъжки пол. Само тая кръв изисквам да пролеете. Кръвта на обрязването. Това ще бъде знак на завета между мене и вас. Това е моят завет, който ще е върху тялото ви завет вечен.
А всяко новородено от женски пол, то се ражда с белега си. Това е нейната девствена кръв. Когато ги имат белезите на тялото си мъжът и жената и се слият, чрез тях спазват заветите и законите ми. Тогава ще бъдат един дух, една плът пред лицето ми. Тази кръв изисквам да пролеят за мене. Мъжът обрязването, а жената нейната девствена кръв. Аз ще изпитвам мъжа, а мъжът ще изпитва за белега на жената. Нейната девственост. Пророка Мойсей. И каза Бог: върху него бе духът ми. Изведох еврейски народ от робство, за да покаже, че аз съм Създателят и вечно съществуващият. Виждаха ме с плътските си очи, чуваха ме с ушите си, за да повярват на Словото ми и да бъдат пример и поличба за всички поколения след тях до съдния ден. Как аз ще се отнеса към невярващите в мене и вярващите в мене в съдния ден? Водейки 40 години, виждаха ме с плътските си очи през деня. Бях облак, а през нощта като огнен стълб, за да ми повярват. Подложа ги на изпитание, за да отхвърлят и оставят езическите обичаи, които бяха приели в Египет. Но еврейският народ не желаеше да ги остави и постоянно роптаеше срещу мен. И проявяваше прищевки. Избрах ги като народ, който да стане свещен народ. Да бъде народ от свещеници, за да бъдат пример на всички народи, които ги заобикалят. И за да бъдете пример, но те ме отхвърлиха и не се отказаха от ропот и прищевки, като допуснаха и приеха обичаите на заобикалящите ги народи. Затова и аз допуснах неточности в спазването на законите и Словото ми по този начин до днес. Сега да видим какво е казал Бог на Мойсей в планината, където е бил в облак черен и в огън, където е бил 40 дена и 40 нощи при Господа, където е даден килота. Съвет от Светия Дух, даден на Мойсей. Ето и четвъртия завет. Да нямаш други богове, освен мен. Не си прави кумир и никакво изображение, но това, що е горе на небето, що е долу на земята, що е във водата, под земята.
не им се кланяй и не им слушай. Не изговаряй името ми на празно. Помни съботата, т.е. почивния ден на български, за да го светиш. 6 дена работи и върши в тях всичките си работи, а в 7-я ден е почивен ден. Не дей върши в него никаква работа, нито ти, нито добитъка ти, защото Светия Дух е сътворил всичко за 6 дена и в 7-я ден се починал. Защото човекът е създаден по образ на Господ Бог, подобие. Затова Той изисква от човека да спазва това, което е направил Господ. 7-я ден се почива от всичките си работи и затова Той казва 7-я ден да бъде почивен за тях, както е бил за мен, тъй като сте подобие на мен. Почитай баща си и майка си, за да живееш добре на земята. Не убивай. Няма да коментирам това нещо, защото много хора се хващат, че той е казал не убивай човек, но не е вярно. Тъй като когато са искали месо от Господа, те са имали и добитък, и крави, и овце, и камили, и всичко, но не посмели да колят от тях, тъй като ще нарушат този закон. И са поискали от Бог месо, което Той им дал на 2 км от стана, където са пили, и им дал горголици да ядат до насита, дето се казва. Но още е било в зъбите им месото, когато Бог за това, че им поискал, са им му поискали месо и изтреби половината. Следващо е: не прелюбодействай, не кради, не лъжи свидетелствай, не пожелавай дома на ближния си. Това е от Мойсей, което е казано и е написано от Бог. Следващото, което предстои, идва Исус, който е от Назарет. И това е, което Той казва. Значи, аз идвам на земята за това, защото вярата на хората я няма. Тъй като те, ако бяха повярвали и спазвали Моисеевите закони, аз нямаш да съм на земята. И затова аз не съм дошъл да отменя Моисея закон, а да го потвърдя. И каза Бог: върху него бе духът ми на земята, за да потвърдя Моисеев закон и да дам завета на останалите народи, да бъда за пример и поличба за целия свят, че този, който вярва в мене и спазва волята ми, за него няма да има смърт. Последния ден и ще бъде пример. Но приелите християнството народи не се отказаха от езическите обичаи. Като приеха култ към образи и икони и приеха да строят по всички кръстовища църкви, наричащи ги Мой дом. Строяха и манастири, където се криеха зад стените им, като по този начин избягваха изпитанията, изкушенията, които давах
на останалите хора, които са на земята. И се наричаха мои служители. И приеха поклонение в Йерусалим. Аз не съм казал за това, тъй като това е нарушение в завет, който съм казал в Моисея. Не си прави кумир, що е на небето, що е на земята, що е под водата, под земята и над тях. И не им се клане, и не им служи. Но те оставиха и обрязването. Търсиха белега само на жената, нейната девственост. Но не търсиха белега на мъжа. Обрязват и допуснах за това да вярват и да спазват законите така до днес. Ето, който е завета, който е казан от Исус. И рече Бог: Господ Бог е един. Обичай Господ Бог с цялото сърце, целия си разум и цялата си сила. Обичай ближния си така, както обичаш себе си. Сега да преминем към Мохамед, пратеник на Светия Дух, да даде шестия завет на Мохамед. И рече Бог: върху него бе духът ми, за да дам Моисея закон на другите народи, както обещах на Авраама. Това е исляма. Отмених им и всекидневните жертвоприношения. Това е корбан, дето еврейски народ е бил длъжен да пренася сутрин и вечер. На арабския народ приел Моисеевия закон, без да са ми видели с плътските си очи, и ги замених с всекидневни петкратни молитви. Но и тия народи, приели Моисеевия закон, исляма, не се отказаха от езическите си обичаи. Като многоженството, също така изстрояха джамии навсякъде в населените места и ги наричаха Мой дом. И също така и те приеха поклонение, хадж, дето се казва, хадж, в Мека, където аз не съм казал. И по този начин също нарушиха закона ми, в който казвам: не си прави кумир и никакво изображение на онова, що е горе на небето, що е долу на земята, що е във водата, под земята, не им се клане и не им служи. Затова на тия народи, които приеха Моисеев закон, исляма, чрез пратеник им Мохамед, допуснах да вярват и да го спазват така до днес. Ето и шестия завет, който е даден на Мохамед от Светия Дух. И рече Бог: свята се в мене, духът и тялото ти да са чисти пред мен. Духът е от мене и тялото е от мене. Те са свети за теб. Не употребявай опияняващи течности и опияняващи опияти, за да не повредиш тялото и душата си. Това е за Мохамед и за исляма. Сега преминаваме към последния седми завет, който е най-съществен
който обединява тия 6 завета, който е в 7-я, и обединява всичката вяра, която Господи Бог е дал на земята, в една вяра, една служба, в един народ, един език, един път, един дух и един храм на земята, на планетата Земя всъщност. Сега да започнем с 7-я завет, който обединява абсолютно всички завети, които са дадени от Сътворителя, чрез неговите праденици от Адам до Мохамед, сега съм аз, който е обединяващ всички завети и закони. Първото е един Бог на планетата Земя. Това е, сега ще кажа, благодарността, която Бог е изисквал и изисква винаги да се обръщаме към Него, а не да пренасяме жертви или, да се казват, курбани заради Него и за Него. Той изисква само единствената благодарност. Друго не изисква на този свят. Само да му благодарим, че ни дава възможност да се родим на земята, за да бъдем изпитани от Неговите ангели, за да минем в друго ниво, в измерението на Вселената. И така, сега благодарността казвам, което ми е дадено чрез внушение. Това е следното. Благодарите за духовните и земни блага Всевишни, Господар на Вселената. Един си Ти, не си раждан, не си раждал, създаващ и унищожаващ. Тайна на човешкия разум. Нищо не е равно на Теб. Да бъде воля Ти, Всевишни. Благодаря за милостта Ти, Всевишни. Анамин. Прости греховете ми. Анамин. Това е благодарността, която трябва всеки един, който е на земята, да го казва. Тоест е на български. И трябва да го казва на български, защото, нали, езика, официалният, който трябва да бъде на земята, трябва да бъде българският. И четмото, и писмото да бъдат на кирилица, на български. Така е волята Божия. До сега, ако имало най-различни езици, които се казват английски, който владее света, но той е владял света чрез сила, чрез армиите си. И затова сега е казано да бъде българския език, четмо и писмо официален и да се изговаря благодарността към Господ, Създателя, Анамин, на български. Сега да преминем към следващото, което се казва една земя на планетата. Тоест, човек, който е роден на земята, трябва да пази земята така, както той самия. Навсякъде да бъде чисто и да стъпва на чисто място, защото земята е свята за нас, хората, което Бог е сътворил заради нас, хората, за да може да минем това училище, което ни е дадено от Господ. Няма значение на кой край се намираме на земята. Навсякъде трябва да бъде чисто и да се грижим за нея така, както се грижим за тялото и духа си. Следващото, което е един храм Божий. Тоест, до
сега са строили, което Господ не е изискал от хората да строят църкви, джамии, синагоги, както са го правили хората, във вид на кораб, тъй като хората в Ной са се спасили чрез кораб. А сега Божият храм, който трябва да бъде един на земята, трябва да се построи във формата на българската буква Ж. Това е живот. И да бъде един единствен в цялата земя, което е отдадено как да бъде построено по-долу в видеото. Една служба за единния Бог на планета Земя. Тоест, единната служба на Бога също е дадено по-долу в видеото как да се служи и как да бъде процедурата, в която да служат свещениците, които ще се отдадат на Светия Дух на Създателя. Също е описано по-долу как да бъде, тъй като трябва да настъпи нов ред на земята, ново устройство на земята. И затова се казва, че трябва да бъде една служба по цялата земя, независимо кои са народите, независимо от тяхната етност и т.н. Сега минаваме на следващото. Един народ на земята. На времето, преди Вавилон, хората са били един народ, един език са имали. И затова сега пак трябва да бъде така. Всички държави с наименованията им да се премахнат от цялата земя. Да останат наименованията само на континентите, островите и имената на местностите. Да се премахнат всички държавни граници, да се въведат градуси и паралели в съответствие в населените места и да се премахнат всички парични единици, които са в обращение по цялата земя. Никой да не купува и да не продава нищо. Населението да пазарува от супермаркети, които да не се заключват, и всеки един жител да пазарува само за съответния ден, според нуждите на деня си. Следващото, което е армиите във всички държави да се разоръжат, да претопят целият си арсенал от оръжие, да ги складират в хранилищите складови по съответния метал. Цялата армия да се разпусне. Да се разпусне цялата полиция по цялата земя. Да се премахнат също всички духовници, които заемат длъжности по цялата земя, от всички храмови, по цялата земя. Храмовите, които са построени до сега, независимо от коя вяра, от коя религия си, да останат като музеи за миналото. Цялото устройство, което е в момента до сега на земята, да се премахне. Всички двигатели с вътрешно горене също да се премахнат. Да се конструират електрически двигатели и двигатели, използващи слънчева енергия. Да се спре извличането на петрол от земята. А и всичко това ще стане само по волята на Създателя. С
въвеждането на единната вяра, единната служба на Бог, който сега вече е анамим. Цялото небе ще е ново и цялата земя ще е нова. Това, което трябва да дойде и ще дойде, новата земя, новото небе, е описано в сайта, който е дадено по-надолу. За новия ред и новото устройство, което ще настъпи на земята. По волята пак на Създателя.